здравейте, твичери, часът е 3:30, чакам геле капацитето да дойде всеки момент и отиваме за штуки. Ако се чудите кой е геле капацитето, това е човека, който направи айфонската блесна, с която хванах сомчетата. Ако не сте гледали пък това видео, може да го видите тук. Като цяло капацитето има няма 30-40 години опит в риболова на штуките. Ще се пробвам да измъкна от него максимално много информация, така че да е полезна за вас и за мен съответно. Аз съм Михаил Петров, ако за първи път попадате на канала, натиснете бутона абонирай се, отнема една секунда и ще ви е много полезно, ако сте рибар. Ако не сте рибар, пък ще се забавлявате, така че го натиснете и в двата случая ще ви бъде много забавно, полезно и интересно. Владко ми се фали фанал някаква на панчарево 5 кила. Вместо от Петрова. Ти бе, ония, старшината. Нема ли да прогониш ремът? Дали нещо ми е по-пръсна покита. Стига. Виж как се купите с обратен контр. Да, с обратна контр. Е сега, като сложа кукуригото и всичко приключи. А не да не се лови. 29. Даваме за телешки. Първата. Вече удряме в плана, момци. Оп. Айде, мога да се измъквам. С 6 влакно да беше, пак нищо няма направо. Така го беше преметнало и забило отзад. Мале. Тук е чай, штукария. Брат, само го избуши. Ама го хареса. Човек, как се изпляска зад него. Не го уцели изобщо. В смисъл, изпляска зад него просто. Нищо, имахме калвацио. Моята фана. Айде, първата штука. Е, брат, мали го толкова кеп, бе? Не професионалист или са ли? И таз хубава, бе. Са шетица плетеняк. Тая е добра, бе, брат. Показвам. Бате Джони макарони с големите купони. Дай само клещата, бе. Тая е с двойната ли? Я чакай да снимам. 64 см, 55. Как бе, тази 60-ка? От тук я гледам. Добре да 60-ка, айде. Саши има 60-ка, бе. Е, добре да 65, айде, добре. 65 см е рибата, тази хубава риба и някаква уникална шарка. Трич фичинг, беби, нещо с тези накити. Ловя ги ковете. Къде ме кица, това е 20-60, бе, брат, аз... 20-60. Нали виден ли как се сгана? Сгана се като едно 10. Не бе, то това беше, защото натиснах копчето, бе, човек. Тя с като я фана и като тръгна да натискам копчето и охлабвам. Еми, защото гледай, като тръгнеш да го натискаш, правиш едно неволно навеждане. Беше по-голем от нагелето, не знам дали фърнаха от въртока, ама като натиснах копчето и рибата се откачи е тука пред лодката. За съжаление, това е проблема. Риска на оператора. Един удар чита в отчитава риба и греда с тая камера. Следващия път няма да я пускам, гелето ще снима. Получаваме подигравки от гелето на мен и вика Бъни Чарос на него, Меки Чарос, защото са ни меки въдици. Той лови с 130, направо 2,5 кг риба и я изкара до лодката без да се тръсне изобщо. Снимай, какво сте направили на лодката? Снимай, какво сте направили? Снимай тук и поем. Ево, човека с две примамки, ние с 302. Изтървах си хубавата риба аз, а беше над 60 см. Те може за панчерево, там има една лодка Twitch Fishing. Не са една, много са, брат. Много ли стена? Много са. Що кендерчето. Що е фърли, бе? Не, Джакава Макс Корт. А как се сгъна тази въдица? Аз помисля, че е нещо голямо. На гелето не му се сгъна така. Гелето му така си сяда. 100. Няма да чака, няма смисъл. Кое? Да ги чака и запустува. Силиконя ли? Да.
Е, пробвам го по дъното. Като е с горни очи, тя по принцип гледа нагоре. Тя редко атакува на дъното. Мога атакува, ако го види оди по него, иначе тя оттава един превода. Преминаваме сега към другите ръкави на Гьола, който се оказа, че е адски голям. Да пробваме там в по-плитката част дали се държат рибите. Тук имахме две големи риби, едната я хвана гелето, другата ми я изпуснах. Имахме една малка тук също хваната. И общо взето е това, не е това, което трябва да бъде, така че отиваме да ги търсим малко по-надолу. И докато ходим натам ще потролим малко. Можем пък да удари нещо едро докато тролим. Едно капучино, колега, че пиете ли едно капучино? Аз пих, аз пих. Викаш, оп, как удари това дърво, брат. Ще гледай какво става, миди. Мида до мидът. Миди, гниди. А, знаеш какво има вътре, брат? Кучани царевица. Тука сме. Нема как да не метна. Уникално. Мале, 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 мале. Островчета, папури, чудеса. Видяхме това място на дрона със седен ръкав и сега дойдохме да ги пробваме тук. Предишния беше града, никакви следи от живот, сега ще тестваме тук какво се случва. Това са 10 блесни на гелето. А, ти нормален не си, човек. Не, бати си по. А те войците изпъната на струна, даже усеща като пропада клатъш. Е, сега съм указал на Марта да ми направи една така. Всеко чукване да е риба. Да направим една от. Ще направим от е така декоративна, една от арматура. Метър и половина и макарата така. Цялата железна с железни рингове водачи за ташак. Първо се дигна на ицто от Бургас воблера, след това удари на гелето на въртележката. И сега видим дали ще повтори това на обяд. Сменяме мястото и сменяме тотално другия водоем. Сега ще ходим да пробваме белите риби при щуките. Имаше сутринта някаква активност за около час, след това абсолютно нищо. Тримата имахме по един удар и след това отсече яко. Така че сега отиваме да ловиме бели риби. Имаме един час да се придвижим до другия язовир. И след това да половим 2 часа и да много успеем да хванем нещо на 60 см. Хванахме риба в тъмното. Риба ли е? Да. На това на проломката ли бе? Последната секунда на матча. Дали бе? Дали не е пън? Дали не е пън? Може да е рогата, големите рога. Да са втория чифт. Бате Стевчо се е напрачил. Здраво, барлата е надигнал. Сега ще видиме. Чакай да се срещим, бате. Ей! Как се откачи в последния момент? Ама то беше по-жив от нашите. Ама да не те удари се пак по храстите. Абе не знам бе, дръпна бе чувак. Е, дръпна, той нашия дръпна, ама беше по-отрупен. Там, фалшива тревога, хора! Но дайте по един лайк заради напрежението! Спасих капото, хора, обаче не е над 60 см! Мръсен косач, виж как се е фанал за корена, поне ги лови за устата като мене. Бяла рибичка. Хайвера на бялата риба. Кечен трилиз, давай, пусни тази сега.